Банда, здравейте и добро утро! Аз съм Боби! 1, 2, 3! Аз съм Анди! И днес сте с утречното шоу! So what? So what? Здравейте, абитуриентите! Честито! Тези, които успяха да завършат успешно 12-ти клас. Yeah. И ти съм 12-ти клас. Какво правиш ти там извън колата? Що си извън колата, бе? Браво на господин Вербатов, че направи забележка на този симпатичен младеж. Нека да кажем, че ние всъщност сме против ето тези балони, защото те може райски газ. Увреждат вашето здраве. Вие ли сте заболекли? Приятели, днес ще играем една игра, както се усещате, за 1, 2, 3 абитуриентите. За абитуриентите, точно така. Олег днес си подготвил странни обичаи, как се празнуват баловете по целия свят. И ако ви е интересно, освен нашето броене от 1 до 12 и изкачане от коли, какво друго правят хората по света, то днес ние ще се опитаме да познаем кой обичай от коя страна е. Затова, без да губим повече време, да започваме! 12! Банда, айде да видим са от кои части на света са тези традиции, обичаи и така нататък. Ние с Чичо Вянди на дъските пред нас трябва да се опитаме да познаем откъде идва туй нещо. Туй обичай, точно той е конкретния бал. Да. И сега господин Олег. И сега господин Олег ще ни вади покаже първия такова. Добре, а че ти само дъската малко така напред. Чиня, че много светло. Чти. Така, в коя и някои части на какво учениците празнуват? Какви сте въпроси, бе? Празнуват последните 100 дни от училището със специален ден, наречен 100-дневно парти. 100-дневно парти? Ауди! Крисостомосос. Крисостомосос или още 100-даген фест. И в този 100-тен ден на годината учениците имат право да правят всякакви номера на учителите и съучениците си. Представяш, това е много яко, бе. Мога прави всякакви номера на учениците и това. 100 дена. 100 дена колко време е, бе? Една трета от годината е това. 3 месеца. Значи пише къде и някои части на кое учениците празнуват последните 100 дни от училището с специален ден, наречено 100-дневно парти. Крисостомос. Това според мен е, аз знам вече, аз ще напиша така. И ще те дам и отдолу дори кои части на... Не, няма да напиша кои части. Ай, какъв ти е отговор? Аз написах Гърция. И аз написах Гърция. Обаче и някои части на Кипър ли? Ама това е заради Христостомос. Да. Това ми звучи на гръцки и според мен е от Гърция. Оттам не. Белгия и Холандия. Чудесно, не познахме. Холандия, виж между това много яко обичай. 100 дни преди да завършиш, може да си кажеш каквото искаш даскари. По принцип България без такъв обичай, те си го правят. Аз когато завърша Генри Форд 12-ти клас, ние по 12-ти клас от 26 души, редовно присъствахме между 10 и 13 в клас. А ти всички от, други си правят каквото си искат. На кафе, билярд, си играха, пушиха цигари. Ти сега искаш да кажеш, си бил от присъстващите ли? Да. Не! Аз бях изключително коректен. Коректен, изключително сериозен. Изключително и коректен. Точен господин. Изключително коректен. Коректен съм. Да, така, точно така. В коя страна еквивалента на абитуриентския бал се нарича Вон Хоен Танцит? Боже мой, провежда се през февруари, когато учениците последен клас спират да ходят на училище, за да започнат подготовката за техния вариант матури и кандидат студентски изпити. Учениците задължително научават 10-15 вида танци за бала. О, това за мен, аз вече имам много сериозен отговор. Ван Хойжен Тайсис. Да, ще дам, имаме право по две страни. Германи. Едната ми е Германия, да. Щопа... Еми, защото така трябва. Еми, защото има такова, балове. Германия и Австрия, примерно. И аз това написах, Германия и Австрия. Аз си написал Австрия, ама Германия написах. Хайде. Финландия! Няма ходен в Финландия, не стига, че там е студено, нали? Там не беше ли слънцето половин година? Там маниче... Норвегия беше със сигурност май. Да. Маниче Финландия, слънце май половин година, да, студено, ами всичко горе трябва да учи 15 вида танци за бала. Не знам какво е. Аз ще тук знае, че там един... жес, жес, върти, фърли, дай му, метри. Сега. Третия възможен така обичай на балвете. Къде? Може би е голямата вечер започва. Да, къде голямата вечер започва с връчването на дипломите?
отличниците на випуска с първите, са първите наградени. След връчването на дипломите, балът продължава с класически танци. Избраното място за провеждане на бала е различно за различните училища и може да бъде ресторант, бар, дискотека, дори и кораб. Винаги обаче бала започва с валс. С приключването на вечерта е традиция випускниците да се разхождат цялата нощ и да посрещат изгрева заедно. Това не е на July Morning, то бал. Знаеш, аз имам предположение. Училище казах, нали? Правилно казах. Училище, училищата. Де я знам сега какво си казал. Добре. Между другото, представи си тия хора, които празнуват там. Ето сега тук класически танци, цяла вечер и не знам какво и така нататък. Посрещат изгрева заедно. Значи до класическите танци се различаваме много. После посрещане на изгрева заедно по барове и дискотеки. Ти си написал вече Италия, виждам. Обаче, това е заради кораба, нали? Да. И аз заради кораба се загледах. И мога да кажа... Аз ще напиша... Италия, иначе първоначално с тези класически танци се зачуих за Франция. Интересна истината, ама айде видим. Айде, Франция ще напиша аз, защото нямам идея. Аз мисля, че някъде по Азия, между другото. Я да видим. По Азия? Да. Русия. Ето познах поне континента от целих. Да. Част от Русия. Русия. Да. Е, значи те подобно на нас после се забавляват по барове и дискотеки, ама по танцуват класически танци явно в хотела. Ако ходят на хотел, като при нас. От България. Чува се ти от Финландия, ако дойдат в България. Какво ще правят? Те се препъргат, те не стремят много повече. Да. Айде, един четвъртият. Те така правят и по Слънчев бряг. По Слънчев бряг, като дойдат чужденците и се сливат с почките. Те буквално се гипсират, припарят, правят рутини, да гледаме, така викаме какво стана. Какво стана, ние мисли, че ние сме диви. В коя страна учениците отбелязват завършването на гимназията и преодоляването на последните изпити, абитюр, при нас матури, с бал наречен Абибал. Абибал? Но, абитюр, Абибал. Много сте умни, бе хора. Аби, айди. Ма как го измислихте това? Айди. Ма то гърми от интелекта. Той се провежда след дипломирането и обикновено на него присъстват семействата на зрелостниците, така че не очаквайте да намерите клипове в YouTube от събитието. Те се наковават повече от... Празникът започва с тържествена церемония, посветена на гордите завършващи, която включва речи и връчване на специални отличия. Но в края на нощта родителите се прибират и учениците продължават партито в нощните клубове, където остават до сутринта. Значи родителите се наковават по-рано, а децата после. Ето си като при нас, ама те пъхват явно с тях и в училището, да, което е супер. Да, то е точно като при нас. Подобно. Да. Ама вашите са там. Нашите в кръчмата се прибиват. Ние после дискотека. Да, те вашите се забравят повече. Аз съм открил, че те повече могат да се забравят. Сега като вече сме родители сте, ние знаеме. Не просто си мислим, ние знаеме, че може да забавляваме по-добре от тия младежи. Да, между другото, нещата в живота почваш да ги правиш по-осъзнато, готино и правилно, така кажем, нали, кавички. Като включително да издохаш едно шерки и да се препарираш като пич. И знаеш как да го направиш? Да, знаеш как. Без да се усе. Добре. Коя страна? О, коя Абибал на абитюр. Абибал. Аз имам отговор и знам този път, че я спознах. Абибал. Аз нямам отговор. Айде, ето, Абибал. Абибал, брат. Кво да пише? Абибал. Арабия ще напише. Напиши Арабия. Арабия. Аз... Арабия, това е ново име на държава. Еми да, като Абибал. Това е континент. Абибал. Аре, Арабия, пиши. Чакай, бе, брат, не мога да измисля от къде. Моля, играйте с нас в коментарите или поне споделете къде най-много се очудихте или може би кое знаехте, защото пък е интересно ние да разберем дали някой е бил по-умен от нас. Аз съм написал Франция заради абитюр. Малко ми звучи МЧ, да е така, малко ми звучи малко, да. Така ще разбереш чеком. Не е Франция. Кво е? Германия. Германия. Ей, абитюр. Аз съм по-близо. Кое си по-близо? Ти какво написа? Швеция. Кое е по-близо до Германия? Франция! Тихо! Франция! Тихо! Че до сега не сме познали нито една. Той е бил по-близо. Ай, дай. Той е Франция, Германия, той е писал в Швеция, горе в скандинавските. Така, пети. Къде зрелостници празнуват малко по-рано, 100 дни преди крайните изпити, за да бъдем точни. Студиновка, в превод 100 дни, е името на еквивалента на абитуренският бал. На този ден зрелостници и учители празнуват заедно, като обикновено започват с традиционен танц, полонеза и продължават с вдигане на здравици с шампанско. Ето, ето, той си го каза. Опа. Извинявам се. А ти написа Полша, може да си прав. Полша. Аз се обърках, написах Украина. Полша. Ето, Полша, да. Имаме първият познал. Той си ски я завършил.
Благодаря на всички мои учители за образование на вебинарите. И на здраве! Добре. Спин си, че 8.5. Полша, полша. Така, в коя страна празникът на завършващите средношколци се нарича Фиеста де Промоцион? Тук вече знам и аз. Или пред преминаване в по-висока степен на образование. Подобно на повечето европейски абитуриентски традиции, след официалната вечеря в избран хотел, зрелостниците продължават партито сами. Епичната фиеста продължава до зори и завършва с групова закуска. Тук сме в Еспаньола, бейби, фиеста. Yes. Ти ли пишеш Испания? Да, ще го напиша, какво да е. А да не, фиеста, да не скочи сега на Бразилия долу, а? Може и така да е. Карнавал. Ама не, виж какво пише, европейски. Да, подобно. Да, да, да. Искаш да ме заблудиш, обаче не можеш. Испания, ти втора. Стая Арабия, това е второ познато. Перу! Ето, видя ли, че не е Испания? Топ, но и навсякъде има фиеста. Това знаеш къде е. Това е, това е на планета Земя. Това е в Арабия, има фиеста. Това е на планета Земя, Перу. Аз тук карах фиеста 3 години в България. Ако обичаш Перу, Перу казва, че Перу, Тибет и България са трите енергийни центъра на планета, ако обичаш. Буми се фиеста джиства там. Еми фиеста, да се енергизират. Да се духовни. Така, и сега, последният традиционен traditional бал. Чаще я казвам. Абибал. Така, да, Абибал. Абибал. Абитуренският бал, Абибал, е сравнително нова традиция. В къде? Той представлява своеобразно продължение на традиционния бал на дебютантите, радващ се на особена почета. Неговата цел била да въведе младите аристократи в обществото. Днес повечето училища в къде? Организират депс, термин съкратен от клас. От дебютанте бал. От дебютанте бал, значи депс. Баловете се провеждат в хотели от висок клас, на които момичетата са облечени в дълги вечерни рокли, а момчетата в изтънчени костюми. След като се насладят на вечерята и поизмачат скъпите си облекла, на столовете, защото нали като сядаш мачкаш и като лягаш също и под масата се въргаляш, зрелостниците излизат на дансинга, за да отпразнуват края на епохата със своите най-близки приятели, съучениците. Дебютанте бал. Дебютанте, е това вече трябва да се сетиме къде. Е, къде е? Еми, там е. Дебютанти, къде има дебютанти, на всеки да ти каза. Това е тази дума за дебютанте бал според тебе, брат. Или депс, организират или депс. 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 От дебютанте бал. Искаме подсказка от Олег да ни даде континент. Като от последно, защото е последно. Познахме един, трябва да познаем поне още един. Не може така да си излагаме на себе въпрос, само един да отговорим. Континент. Втория най-малък континент. Така, първият най-малък континент, значи това е в Европа. Дами и господа, тъй като аз съм изключително интелигентен. 135 коефициент на интелигентност. Между другото, ти знаеш ли, че ти... Ти знаеш, че правих теста на интелигентност на ден. И? Платих 6 лева за него. Преди години... Значи всеки, който е платил 6 лева за този тест... Само ще кажа, че преди години си правих теста на интелигентност. IQ-то му е под 30, така, ти се дадеш 6 лева на тия облигопрени. Слушай ме внимателно, няма да повтарям. Преди години си бях правил няколко безплатни. 136. Този ден правя 135. Паднал съм с един пункт. Теза интелигентност не означава, че трябва да изглеждаш конкретно интелигентен. Да, е така! Трябва просто да можеш да познаваш, мислиш. За хората, които не знаят, IQ тестовете, реално има повече фигури, разни такива неща. Да. Така че омалуважаваме това, просто ме гледайте, не слушайте какво говоря, гледайте сами с 5 оценка за мен. 6 лева, да. 6 лева, е го е. За 6 лева. Пари като чума. Добре, айде, аз пиша което трябва да напиша, защото точно за това си мислех. Дебютант вече ще оцеля. Бал. Ето сега ще напиша това, човек. Така, вече е Франция. И аз написах Франция, да. Е, смени се, добре. Какво смееш? Обединеното кралство. UK. Тия са обратно. Не бяха ли там Брекзит? Там обратно. Брекзит, Брекзит. Да, въртат се в кръговото надясно и не мога да кажа, че в сляв ми гаджет няма излизане. Да. Когато някой се овъртял. Те са овъртели от всякъде. Да. Ами, добре, драги зрители, радваме се, че бяхте с нас тази игра. Да, айде да видим още какво мога да ви кажем за баловете, абитуриентските, абитуриентите. И най-вече... Абитуриентите! И ля балоните. Случайно си го казвам, да. И аз хуй за бон. Банда, насочваме се към края на днешният епизод и забравихме да споменем в началото, че
Победителят, който в случая съм аз, ще бъде обявен за крала на бала на Солота. Загубилият ще бъде обявен за кралица на бала и ще си носи... Това кралица, бе! Ти си вече кралицата на бала и си носи тема на погрома. Ти кажа, аз съм кралица на тема. Погром, къвто чака всички абитуриенти, които не се стегнат да си седнат на газа да учат висше образование. Висше образование. Чист погром. Да, чичваме. Така, учете, няма. Айде видим какво ще ви кажа са. Баловете, хора, се провеждат във всяка епоха от средновековието до наши дни, като за техен апогей се счита Ренесанс. Първият бал, за който са останали някакви исторически бележки, е проведен в Амиен. Така ли се чете? Амиен, да. През 1385 година по случай бракосъчетанието на Шарл VI с Изабела Баварска. Само чай, кажа, четвърти, Амиен, град в Франция. Да. Мария де Медичи въвежда баловете с маски, така наречените маскаради. Маскараде е много хубава песен на Цеца, ли беше имаш така? Добро дошли, другови, да, наше мало маскарадо. Постепенно те се разпространяват в цяла Европа и стават съществена част на всички придворни празненства. Както при всичко свързано с модата, Париж дава тон на облеклото, музиката, танците и украшенията. У нас думата бал се свързва повече с съвременните абитуриентски балове, както и с традиционния виенски бал в София. Малко обаче се знае за истинските български балове, тези по царско време, които са били, чичуваме. Да. Между другото, за виенски бал аз дори не съм сигурен дали някой знае още, както и да е. Техен основоположник е младият княз Александър Батенберг. О! Който е коронован за български владетел само няколко месеца след като навършва 22 години. Виждаш ли за кой? А, ние вече сме много готови. В края на същата 1879 година, знаменателна за него, разбира. Може би. Да, а, разбира, разбира се и за българския народ. Да, рано е. Така да ви кажа. В импровизирания дворец на Кяза се провежда новогодишен бал. Наистина, то е само за... Вероятно, обзетия от носталгия по-близките. Какво пише тук, човек? Това ще го прочете отдолу на дъската, да. Много рано ще се от по-близките сили в Европа, немския принц, както и за служителите и придворните. Примерно, нещо такова. Малко объркано. Все едно е писано с левия крак. Олег не му се е спал. Той ми е запрес, често се го е писал. Той е от друг такова шрифт, това както и да е. Ще ви покажем жълто оригиналния файл после на снимка. На какво съм подложил и ние. А, ето, това е превеждал от чужбинистан и за това. От Арабия. Прекрасно. Абитуренти. Човек, ти знаеш, че не знам нито един вид за абитуренти, сега като се замисля. 2000 years later. А, сетих се. Даже два. Еврика. Един в токсикологията. Докарат един и той казва на другия, на колегата, лекар. А докарах още един абитурент. Е, ти откъде разбрах, че е абитурент? Ми бори до 12 и повръща, бе. А другия... Да, 3. Трябва да казва 12. А другия къде е за бащата? Тате, вика абитурент. Тате, дай пари. Нямам. Е, си ми от някой назаем. Абе, си не вече достатъчно голям да влизаш само в дългове. Да, след 18 вас си е. Може да гласувате, може да влизате в дългове, може да ги осъдят за това. Правете каквото трябва да правите, но... И каквото не трябва. Изкарвайте полички, защото трябва да връщате дългове. И ако обичате, внимайте как консумирате всякакви видове субстанции, каквито и да са. Абе, те осъзнаеш сега, абитуриентите ще ни гледат след дискотеката. Ще ни гледат след дискотеката. Въобще няма ни видят. Банда, благодарим ви, че бяхте с нас тази седмица. Надявам се, научите нещо полезно за абитуриентските балове и за традициите по света. Гледайте ни следващата седмица. За едно по-добро. По-смихнато. И по-яко. Утрото. Ведро. И не забравяйте. Всяка първа сряда на месеца теглиме мъчно стиснато един от вас, който коментира, които сте коментирали последните 4 епизода от миналия месец. Добре, не е мъчно стиснато, просто е мъчно. Не, направо си е стиснато. Затова, множете се, бъдете наши абонати, харесвайте, коментирайте, за да се разрасем ние, да се увлечим, да пораснем. И да може да ви раздаваме параходи, лодки, апартаменти и коли. Ай. И ще го направим. Чао. Чао. Днес мога теб да обичам, не очаквай на друг да приличам, или пак него тайно сънуваш вместо мен. Мога винаги теб да обичам, но от другия аз съм различен, или пак него тайно сънуваш вместо мен.